Хора, днес ще играем на Stumble Guys и ще се опитам да направя 10 победи без една загуба. Ако направя загуба, видеото приключва. Да започваме. Ако искате да гледате още видеа, дайте по един лайк и се сабскрайбвайте, за да надминем един мой приятел. Да започваме. Това са ми всичките абилитета. Първата победа беше твърде лесна, защото пича просто се самоуби. Ето това са ми всичките скинове. И ще играме с банана. Първа победа. Целта е да направя 10 победи. Имаме 9 от... Имаме една от 10 победи. Майко за малко. Това е легендарния блок даш, който след малко ще ни пусне малко по-трудни неща, отколкото очаквате. На нормалния и на другите блок дашове. Банана левитира странно. Ето. Не! Хора, имаме един живот. Ще играем с 3 живота и имаме за сега 2 живота, което този ме изтроли или аз просто без да искам си пуснах бомба. Съжалявам, но трябва да играем с... Искам да добавя това правило с животите, за сега имаме 2, защото просто бомбата ме прецаква. А пак сме на Legendary Block Dash, странно. Пича е силвър, аз съм голд. Хора, дайте лайк и дайте един сабскрайб. Ти стролих го! Let's go! Да! Ако не, ще играме
по-добре до 5 победи, защото 10 не ми се играе много. Но тут снимаме от 5 минути, трябва да снимам до 10. Имаме 5 минути да изиграем още игри. Още една победа. Пича, щях да го изстроля, но просто аз. Майко. И крайме още 2 победи. Пак сме на легендари блок, даш. Доста пъти ми се падна легендарен блок, даш. За една бройка да умрем. Един живот! О, пак сме на Legendary Block, даш. Аз само... Човек, той се опита да бъгне, но не стана и само аз бъгнах. Майко мила. Не! Имахме голям шанс за победа. Успяхме! Успях пак.
на видеото, ако не си загубя живота. Майко мило, този за малко не ме убия. Защо? Хора! До тук беше видеото. Лайквайте, абонирайте се и до другата неделя. Довиждане.